Всичко това до 12, разбира се, ако изберете, а аз ви препоръчвам да изберете сутрешния блок на Нова Нюс, твоя ден, ще започнем с мощната магнитна буря, която удари Земята. Смущенията в магнитното поле достигнаха най-високата възможна степен през изминалата нощ. Експерти вече предупредиха, че това може да засегне радио и електронната техника. Някои хора се оплакаха от главоболие и отпадналост. Извън негативните страни обаче, заради тези геомагнитни бури, изключително красиво северно сияние се видя и от България. В студиото вече е доцент Петя Трифонова от Националния институт по геофизика, геодезия и география към БАН. Добро утро! Добро утро! Сега аз като гледах класификацията на тези геомагнитни бури, разбрах, че това е от най-високата степен G5. Не 5G, G5. Какъв е принципа на класификация и какво се отличава G5 от други магнитни бури, които са били... често се случва геомагнитна буря, но с такава степен мисля, че рядко, нали така? Така е, толкова висока степен не е достигана от 2003 година, така че преживяхме едно доста така силно събитие през уикенда, което и в момента продължава и ще продължи още няколко дни. Какво означава G5? Силата на магнитните смущения се мери в една скала от 9 степени. До четвърта степен измененията на магнитното поле се класифицират като нормални, спокойни. И вече от пета нагоре до девета започва така буреносната част от скалата и говорим за магнитна буря. Всяка една степен от тези скали отговаря на диапазон на изменение на стойностите на магнитното поле. Сега видях, че тези експлозии на Слънцето са били с размерите дори на планетата Земя, така ли? Ами много по-големи са. Много по-големи? Много по-големи са, защото Слънцето е огромно в сравнение с Земята. Активните региони, самите активни региони са много-много по-големи от Земята, а експлозията е ужасно много мощно нещо. А на какви цикли се случват толкова интензивни експлозии на Слънцето? На 20 години, преди 20 години е било последната G5, ще си гледам внимателно бележките, да не обърквам класификацията. Буря от този клас се случва 2-3 пъти в един 11-годишен слънчев цикъл. Предишният слънчев цикъл, който продължи от 2007 до 2018-2019 година, беше много спокоен. Там нямаше въобще такива екстремни събития. Сега преживяхме едно такова, но това не изключва, че ще има и други такива. Средно между 2 и 3 събития на един 11-годишен цикъл. Както се казва, освен ретроградния Меркурий, вече и подобни 11-годишни цикли. Зрителите обаче виждат една изключителна красота, която предизвикаха тези геомагнитни бури. Сега... Аурора Бореалис се казва така нареченото северно сияние. Ние разменихме тук две думи преди да започне ефира и ми казахте, че всъщност има и южно сияние, само че повечето от нас го възприемат само като северно сияние, тези прекрасни светлини, в които се обагря небето. А защо на север е зелено, а на юг е пурпурно, на мен ми розовее дори небето? Имате предвид, слизайки на юг към България? Да, точно така. Защото последните дни имаше снимки буквално с пурпурно небе. Да, точно така. Тези сияния се образуват в резултат на взаимодействието на частиците от Слънцето с молекулите на въздух. В зависимост от това с какъв вид атом и молекула се взаимодейства, дали с тази на азота, или с на водорода, или с на кислорода, от това се определя и цвета на сиянието. Тези сияния се случват и на различна височина. Най-високи са сиянията с червен цвят и този червено-пурпурно-розов, който достигна до България. Това са взаимодействия на много високо енергетични частици с атомите на кислорода. Те се случват на височина около 150 км. Ето защо тези червеникаво-пурпурните сияния се виждат най-далеч. Просто другите са по-ниски и те се наблюдават в по-северните, съответно по-южните райони на земната кълба. А чистотата на въздуха има ли значение върху това как ще се обагре небето? Не, чистотата на въздуха няма значение, но тя пък определя това доколко те ще са видими. Там, където няма облачност, където въздуха е по-чист, тези сияния се виждат много по-ясно и по-добре, отколкото когато над града има смог, примерно. Сега, аз не случайно казах, че през уикенда беше най-сериозната и тежка част, но продължава ли всъщност геомагнитната буря и в рамките на днешния ден, утре, до кога? Най-тежки бяха смущенията на магнитното поле на 11-ти в събота. Тогава се достигнаха и най-високите стойности на К-индекса, степен 9.
В неделя и днес намаля интензитета на бурето, но понеже се очаква да пристигне втора порция плазма. Кога? В късните часове днес и утре. Да, точно така, защото в деня, в който тук настъпи магнитната буря, слънцето отново изригна много мощно от същия активен регион и съответно количество плазма е полетяло към Земята. Отнема му между 48 и 72 часа да ни достигне и да взаимодейства с магнитното поле, причинявайки тези магнитни бури. А наблюдавайки това, което се случваше през уикенда, в София ще можем ли да видим такива красоти в небето? Или отново само хората около Дунава, мисля, че в Плевен, май и в Пловдив имаха късмет да видят прекрасното сияние? Ами това, което знаме за Разград и за Видин, значи колкото са по-насевер, толкова по-вероятно е да се видят тези сияния. И по принцип в България това се случва много рядко. Изключително рядко явление в България да се види такова нещо. Да, тази вечер очаква ли се в, примерно в София, ако нямам, разбира се, облаци, да наблюдаваме подобно сияние? Според мен в София е трудно и поради друга причина, защото тук района около София е много осветен. Затова тези сияния, дори да има някаква следа от тях, по-трудно ще се забележат. Но по-скоро в северните части. На север от Стара планина предполагам, че ще е така много по-вероятно да се видят. А наблюдавайки през годините тази геомагнитна буря през месец май, кога се очаква да спре или това е един процес, който през целия месец ще продължи? Една магнитна буря, когато е много силна, продължава в рамките на около една седмица. Нали, ако няма допълнителни изригвания на Слънцето, защото видях да е някакъв календар, че и следващата седмица се очакват геомагнитни бури. Или... Слънцето в момента е пълно с много активни региони. Във всеки един момент някой от тях може да произведе такова изригване и изхвърляне на маса, което да смути магнитното поле. Това са неща, които няма как да се прогнозират. Те просто се наблюдават и се дава прогноза в рамките на 3 дни, когато се очаква да пристигне потока от частици до Земята. Тогава се дава прогноза, че магнитна буря ще има. Сега, тук говорим само за красивата страна на геомагнитните бури. Сега е време да кажем и какво е отражението през този уикенд. Всъщност сега е понеделник сутринта, но предполагам, че имате данни. Има ли данни за поражения върху телекомуникациите? Не говорим само за България, разбира се, в световен мащаб. Все още статистика такава не е излязла. Но според мен смущенията бяха толкова силни, че не може да не се е случило. В този случай не е уязвими с сателитите, примерно, и комуникацията с тях и съответно сигналите, които те изпращат при нас, както примерно разпространението на телевизия, на GPS сигнали. Сега аз мога да кажа от личен опит, вчера GPS навигацията ми се справяше много зле. И не допускам, че това се дължи точно на тези магнитни смущения и разпадането на връзките с сателитите. Един интересен факт. Сутринта в събота Илон Мъск написа в Twitter, не знам сега как му е новото име. Екс написа, че техните сателити са подложени на голямо натоварване, но все още нямат така регистрирани сериозни проблеми. Но ще видим какъв е резултата след няколко дни, когато вече е ясно имало ли поражение, с какво са се борили. А това само временно ли ги изважда от строя или може буквално да до такава степен да разстрои работата на сателита, че той да падне на Земята? Да, може. Когато има магнитна буря и такива екстремни явления, няколко са уязвимите системи на сателитите. Едното е връзката им с Земята и тяхното управление. Другото е техните захранващи системи, защото всички тях имат електрични такива фотоволтични панели, които се зареждат и които много лесно могат да бъдат повредени. И третия проблем е снижаването на орбита. Когато има такава плътна ионосфера, пълна с високоенергийни частици, се получава пропадане в орбита на сателитите, защото се увеличава съпротивлението на средата, в която те се движат. И това е проблем. Тъй като толкова интензивна геомагнитна буря, казвате, че от 20 години не се е случила, по това време, преди 20 години, имаше действаща орбитална станция, на която имаше астронавти, космонавти, според това от коя страна са. Има ли наблюдение от космоса какво е въздействието там? Ами, със сигурност те получават предупреждение да прекратят всякаква дейност, защото на Международната космическа станция постоянно върват експерименти, те си позволяват, нали, техните експерименти са отвън, те излизат и минават в такъв защитен режим, защото радиацията е много силна.
Не мога да кажа от тях какво е документирано като последствия, но със сигурност имаше и по-слаба буря, която им се отрази така доста зле, и тогава в рамките на 2 часа Международната космическа станция беше пропаднала с над 50 км, с което се бяха притеснили специалистите, които управляват, за да могат да я върнат в правилната орбита. Да, защото пък знаем, че ако един апарат навлезе в неподходящ ъгъл, може да се разруши от трението в атмосферата, нали така? Така. Добре, нека да поговорим сега и за мобилните комуникации, дали по някакъв начин могат да пострадат тук на Земята. Говорим за мобилни телефони, устройства. Да, комуникациите са уязвими. Точно без заради... да искаме да се абонираме за някое приложение, не шегувам се. Не, няма нужда да се абонираме за нищо, да, но комуникациите са едно от явленията, които са много уязвими, защото те разчитат точно на проводимостта на ионосферата, която се смущава много по време на магнитна буря. Другото, което се наблюдава, е индуциране на напрежение в много дълги проводници. Така че всякакви проводници, не само мобилната комуникация, а и електропроводите, казвате, да, могат да буквално да изгорят, така ли? Защото попаднах на една подобна информация, че кабелите просто изгарят. Ми, кабелите не изгарят, но те, тока, който върви по тях, се увеличава многократно, защото където има магнитно поле, се създава ток. И обратното, където имаме електричен ток, се създава магнитно поле. Така че този магнитен сигнал усилва напрежението и най-често се включва защити. Или прекъсва електричеството заради това, че някой бушон е сработил правилно и той е изключил, за да не стане пренапрежение, да не стане такива... И да не ни изгърмят електроуредите вкъщи. Да, така е. Но ако не се включи такава защита, е напълно възможно да изгорят трансформатори или да се получат такива големи пренапрежения, които да доведат в Квебек 2003 година е имало... Знаете, доста 12 часа без ток е останала столицата на... е останала Квебек, което се дължи на магнитна буря. Региона, който може да бъде засегнат от такова нещо, може да бъде много голям. Наблюдавано ли, по различен начин ли действат мрежите, когато е 4G, 5G? Има ли защити в тези мрежи, някои, които са по-неуязвими на подобно въздействие на електромагнитни бури? Не мога да кажа, не съм специалист по това, но вече индустрията много се интересува от магнитните бури. Понеже технологиите се развиват много, много разчитат на тези предавания на сигнали, безжични предавания на сигнали, и затова тази индустрия се абонира за такива съобщения, които се издават за предупреждения за магнитни бури, интересуват се от интензитета на магнитната буря, от частотния състав, за да изградят такива защити. А само в сферата на фантастиката ли е скоро да можем да използваме тази енергия, която Слънцето отделя през геомагнитните бури? Ами, според мен все още да, но това факт е, че това е огромна енергия, която ако има начин да бъде канализирана и събирана, е невероятен източник на такава енергия. Да. А сега, тъй като въпреки, че не сте медик, не сте лекар, но как се отразява на човешкия организъм на подобни геомагнитни бури? Аз лично си мислех, че след като съм навършил вече 76, вече ще ми се отразява повече тази геомагнитна буря. Обаче се оказа, че няма никакво въздействие. Има ли хора, които страдат повече? Видях, че има безсъние, дори гадене предизвиква геомагнитната буря, която мен лично много ме изненада. Ами аз нямам представа точно какъв е механизма и как въздейства. Това, което, нали, мога да ви кажа от хората, които се свързват с нас, да ни питат има ли магнитни бури, споделят просто какво усещат и как се чувстват, или ни пишат какво се случва. Много често хората изпитват главоболие. Това, което казвате, че имат проблеми с съня. Загадане не съм чувала, но и това е възможно. Това, което колеги са изследвали по време на магнитна буря, с такива портативни уреди, които мерят пулс. Четох, че се качва дори адреналина. Да. Вярно е това. Физиологичните параметри, нямам представа, не са ми казвали за адреналина, но не могат, ли, кръвното става такова, примерно, че не могат да го контролират. Нарушава се функционирането на организма като цяло, не на всички хора, на хората, които са чувствителни към това. Знаете, има хора, които са чувствителни към атмосферното налягане и към смяната на времето, промяната във влажността. Те усещат и промяната на магнитното поле, защото магнитната буря представлява това. Много резки промени на магнитното поле за кратко време.
леко замайване дори четох като въздействие. Сега хората не трябва да бъркат лекото замайване от празнуване с като причина за геомагнитна буря, но климатични промени могат ли да предизвикват геомагнитните бури? Да, примерно знаем Луната как въздейства при приливите и отливите. Геомагнитните бури могат ли да предизвикват някакви промени в климата? Не, не могат да предизвикат. Значи климата е такава една дългосрочна величина, а магнитните бури са много кратки. Те са интензивни понякога, но те са за много кратък период, така че не могат да доведат до някакви трайни последствия, които да се свържат с изменението на климата. Добре, ами, много благодаря. Това беше доцент Петя Трифонова. Вярвам, че любопитен разговор за това, което всички можехме да видим, някои от нас по телевизорите, други за щастие можеха да се насладят на северното сияние. Не забравяйте все пак да се грижите, ако имате, разбира се, проблеми с кръвното и да наблюдавате кога има геомагнитни бури. Сега отиваме